Здравейте! Потвърждават се очакванията за все по-високи температури в близките дни, с малка вероятност за валежи и по-често ветровито време, което допълнително ще усложнява обстановката с увеличаващите се райони с много висок и екстремален риск от пожари, областите в оранжево и червено на картата, при който възникналите огнища са трудни за овладяване. Днес вече ще бъде по-малко ветровито, с слаб до умерен, вече северен вятър. Ще бъде слънчево с максимални температури между 29 и 34 градуса, на морския бряг между 26 и 31. И по Черноморието ще бъде предимно слънчево, но ветровито с умерен североизточен вятър. Вълнението на морето ще е слабо, а температурата на морската вода е около 27-28 градуса. Много добри условия за туризъм в планините, слънчево време с умерен вятър от север-северозапад. И в близките дни не са изключени слаби и изолирани следобедни превалявания и грамотевици, но в повечето райони от страната ще бъде слънчево, а температурите ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва.